Здраво живо! А? В момента се приготвяме да изкачиме крепостта Аневско кале. Намира се западно от Сопот, посока София. Това отгоре е крепостта. Не мога да кажа нищо повече за нея, защото не съм запознат, но знам, че това ме зове, ни зове Отгоре има страхотна гледка. към Розовата долина. И доколкото разбрах, панорамна гледка има, обаче точно какво се виждат, предстои да разберем тепърва. За Да. това сме дошли, защото трябва да видим. Страхотен уикенд. 3 дни. Това ни е 4-тия ден. Посетихме водопади. Сопотски водопад. Сопотския водопад. Какво беше другото? Совчарско... Совчарско пръскало. Пръскало, да. И вчера минахме екопътека Бяла река, която е на север от Калофер. Черешката на тортата. Черешката на тортата. Надявам се днес пак да получим черешката на тортата. С това преживяване, което ни предстои. До скоро!